Викаре, я излезе, моето момче, малко, че не съм те изкарвал скоро. Хайде, моето момче. Излез! Хайде, Викаре! Хайде, моето момче! Хайде! Излез! Завръщането на коня Вихър. Новата модификация. 223. Хайде, Викаре! Давай, моето момче! Само газ! Давай, Викаре! Излез! Излез! Излез, Викаре! Хайде! Излез, моето момче! Излез! Излез! Викаре! Дай да включим на друга предавка!